Казвам се Райна Стоянова и съм лекар, специалист по ендокринология и болести на обмяната, а отскоро и специалист по longevity медицина или медицина на дълголетието. Завърших в Женевския университет по медицина на дълголетието и имам честта да бъда единственият лекар у нас, който има право да практикува longevity медицина. Освен това съм президент на Българската longevity асоциация. Днес ще дадем отговори на най-често задаваните въпроси, свързани с дълголетието. С годините в тялото ни настъпват процеси, които неуминуемо са свързани с намаляване на множество ензими, антиоксиданти и други различни молекули, асоциирани с дълголетието. Или по-скоро с намаляване на механизмите на репарация или на поправяне на ДНК. Това, което се случва е, че НАД плюс намалява своята способност да се синтезира, а също така и намалява неговото количество. Не е случайно, суплементацията с НАД+, е от съществено значение за longevity или за медицината на дълголетието и се използва в практиките на докторите, които работят в сферата на дълголетието. Интересът ми в longevity медицината като ендокринолог е продиктуван именно от връзката между хормоните и стареенето. Хормоналният упадък или намаляването на синтеза на повечето хормони, особено половите хормони с напредване на възрастта, е причината да стареем и да се чувстваме стари. Казано в кавички, разбира се. Оптимизирането на хормоните е един от начините, по който ние лекарите помагаме на нашите пациенти да се чувстват по-млади и да върнем часовника назад. В момента живеем в ерата на хормоналната оптимизация и не бъдете скептични, тя наистина може много да помогне в longevity сферата на вашето здраве. Индиректно, хранителните добавки, съдържащи витамини от групата на В, витамин В3, никотинамид мононуклеотид или НАД+, могат да повишат също нивата на НАД в нашето тяло и по този начин да повишат нивата на енергия и да забавят процесите на стареене. Това е изчислено с множество часовници, които се използват в longevity медицината. Така че към настоящия момент можем наистина да използваме този екзогенен начин за повишаване нивата на НАД+ в нашето тяло. Ако и вие искате да живеете не само по-дълго, но и в по-добро здраве и по-добро качество на живот, доверете се на хранителните добавки на Alpha Life Sciences. Те отговарят на всички критерии на longevity медицината и допринасят съществено за нашето дълголетие.